Гео Милев. Поет, публицист. Един от най-ярките гласове на българската литература. Повикват го за една справка. И повече никой не го вижда жив. Роден през 1895 година в Раднево. Син на учителя и журналист Мильо Касабов и Анастасия Касабова. По време на Първата световна война воюва за България. При Дойран е тежко ранен и губи дясното си око. Но оцелява. След войната се посвещава на литературата. Пише поемата «Септември», творба, която предизвиква силни реакции в цялата страна. През май 1925 година е извикан в полицията за справка. Никога не се прибира от дома. На 9 юни се навършват точно 101 години от трагичния край на поета-експресионист, убит през 1925 година по време на априлските събития. Десетилетия по-късно останките му са открити в масов гроб край София. Разпознат е по своето стъклено око, изработено в Берлин след войната. Тялото му изчезва, но думите му остават. Днес Гео Милев е символ на силата на свободното слово. За да не забравим героите на България, последвайте ни.